в офис средите се говори един много странен български, който според мен няма нищо общо с книжовния български и за съжаление говорим предимно за младите хора и те начинът, по който говорят, изменя малко по малко езикът, който се говори тук в България. Никак не е добре. Ето някои често срещани грешки, които често казвам на мене никак не ми правят добро впечатление. Лошото е, че много често чувам тези думи или несъществуващи фрази като цяло от хора, които вземат много високи постове. Даже в официални документи на НАП, ето го любимият ми пример, несъществуващата дума достъпвам, която съм виждал дори в официални документи на НАП. Това, което хората се опитват да кажат с тази дума е, че нямат достъп. Обаче ги домързява да кажат две думи и затова използват една несъществуваща. Ако си спомням правилно, в училище учихме за имагинерни числа, т.е. числа, които не съществуват, да кажем, че и тази дума е имагинерна. Правилно е да се каже нямам достъп до. Тъй като често тази несъществуваща дума се използва в контекста на това, че не можеш да отвориш даден вебсайт, просто кажете не мога да отворя вебсайт. Сега следващата дума, тя ми е любима и съществува, само ще използва в грешния смисъл. Точно така, адресирам. Значи често съм чувал хора, с които работя и въобще големи професионалисти да им казват ще адресирам това, което ми каза, ще адресирам препоръките ти. И логично аз се запитвам, ще ги адресираш към кого? Аз ги казвам на теб. Но объркването идва от там, че тези хора искат да кажат ще се погрижа за това, което каза. Или за това, което те притеснява. Естествено, излишно е да казвам, че думата адрес идва от английски. В смисъла си на глагол. Само, че когато я побългарим, тя губи смисъла си, тъй като ние вече използваме думата адресирам, за да обясним, че сме изпратили нещо на даден адрес. Или към даден адрес. Значи, накратко, вместо да използвате адресирам в този несъществуващ, кажете ще се погрижа за. Ще завърша с трета думичка, казвам са хората тръза късмет. И вярвате или не, чух тази дума на интервю за работа преди минаха доста години от тогава. И често да ви кажа, когато ми се обадиха да ми канят на второ интервю, аз се отказах. Та думата е дедикиран. Дори не знам точно откъде да започна и то няма много какво да се коментира. Това е най-мързливата от мързливите форми на използване на несъществуващ на българска. Знаеш, че човека срещу теб ще те разбере, преценил си го, обаче, сега, защо така?